Погледнете. Имаме подаден сигнал. Законна ли е сечта, питат местните хора. Над Бакарел, това е Самоковско, Ихтиманско село. Добива ли се незаконен материал от тук? Или кой упражнява контрол над всичко това? Вижте, тежка техника работи в момента тук. Хората сочат една местна фирма, която след мъничко ще разбереме реално сечта от нея ли си извършва. Но нека да стане ясно първо коя е фирмата, която изпълнява тази незаконна сеч. Или законна. Сега ще разберем. Бихте ли разказали на мен какво се случва тук? Коя е фирмата, която извършва тази дейност? Но нищо, все пак кажете, аз мисля. И как можете? Добре, няма да снимам във вас, ето снимам настрани, просто само да се чува. Коя е фирмата, която извършва сечта? Не мога да кажа. Вие не знаете за кого работите? Не знам за кого работя, но... Но нищо, не се притеснявайте, ако всичко е законно, всичко какво е ви е притеснение? Не се представяте... Аз съм журналист, работя към екип на 4 власт. А сега успокоихте ли се? Бихте ли я разказвам? Може да кажете, че сте и от... Не, аз не съм дошла тук просто за да си изцапам само обувките, да си свърша работа. И бихте ли разказали? Това обяснение на мито и всичко е имало е горски. Казано ми е, обект е очертаван, докъде да го режеме. Режеме. На Караджов ли сте работник? На Емил Караджов ли сте вие работник? И вие не знаете към кого работите? Не е тайна, но... А за колко кубика става въпрос? Колко... Каква площ трябва тук да се отрежа още? И това колко кубика е към момента? Вие разходете се, вижте границите. Не мога да кажа колко кубика е, защото... Другата машина извозва и така не мога да ви засекам. Около 100 декара. По-малко от 100 декара. И вие кога сте започнали сечта тук? От кога е започнало? Месец? Не, по-малко. По-малко. А вие как се казвате? Явно има нещо нечисто, щом се притеснявате и не искате да кажете истината. Не чудо идват репортери да ме питат такива неща. Еми нищо. Нали си имате документ? Бихте ли показали някакъв документ, с който вие сте упълномощен да извършите тази дейност тук? Да, имаме документ. Ми бихте ли показали? Не сте вие лицата, на които трябва да го показвам този документ. Напротив? Защо да не го покажа? Покажете какъв документ имате за сеч. По-добре си тръгнете. Вие ми казвате да си тръгна. Да, тръгнете си, защото има други лица, към които... А бихте ли казали, тук ли е, наблизо ли е вашият началник? Не мога да ви кажа, мисля, че не е тук. А бихте ли му се обадили, за да ви разреши да ни покажете документи? Ще се обада, да, след малко. Благодаря. Е, тук ще ви изчакаме. Ето, виждате. Погледнете за каква сеч става въпроса. Законна ли, незаконна ли, коя фирма я извършва? Както и да разберем. Чухте, че не желаят да коментират. Нито желаят да кажат фирмата, но неофициално местните казват, че това е фирмата на господин Емил Караджов. Дали е така или не, фирмата се казва Експрес 79. Но предстои да разберем. Виждате каква сеч гол се извършва тук.
Вижте за какво говорим. Сега ще се свържем с господин Тошев, който отговаря за горите. Не вдигат. Не отговарят на повикванията ни. Слявам. Ще ги потърсим пак отново. Сега да видим дали тук този служител се е свързал с началникът си. Ще изнесем пълна информация, макар и в по-късните часове, за да разберем реално докъде са границите на сечта, законна ли е, незаконна ли е. Погледнете за каква масова сеч става въпрос. Как се унищожава Българската гора. Говорят по телефона, сега ще видим дали ще имаме отговор. Сега ще потърсим и директорът на Държавно горско стопанство, град Ихтиман. Така, казва се госпожа Илияна Чавдарова. Търсиме директорката на Държавно горско стопанство в Ихтиман, госпожа Чавдарова. Тя не си вдига на телефона, не отговаря на повикванията ни. Ало, добър ден. Добър ден. Търсиме госпожа Илияна Чавдарова. Да, на телефона. Госпожо Чавдарова, на телефона съм в учалба от екипа на Вестник Четвърта власт. Бих искала да ви попитам, ние се намираме на един терен, който доколкото разбираме е държавна собственост. Тук виждаме масова сеч. Става въпрос над Вакарело в местността Костадинкино. Бихте ли ни разказали за смисъл от държавна гора ли? Какво е позволителното за сеч? Коя фирма извършва сечта? И тук на място виждаме, че има работници, но те не пожелаха да се представят така и не разказаха всъщност законна ли сечта, не ли? И какви са границите, нали, всъщност на сечта. Колко кубика или дървен материал е позволено да бъде изнесено от тук? А на голо ли? Какво виждате? Да. Защото аз не знам, нали, точно къде се намирате. Намираме се над Вакарел,
местността. Аз ви казах местността. Ама аз имам... Да, ясно. Искам да кажа, че има много по-добели скотини за непозволителни. Така ми е малко по-общо понятие, като ми казвате на Вакарел. Добре, кои фирми може би да извършва се наголо? Ако наголо, това най-вероятно е площ, която е изключена и не е вече горска територия, а е променено предназначение във връзка с модернизацията и изграждането на ЖП линия. Най-вероятно сте там. И всъщност... Имаме решение на изпълнителна агенция по горите, това всичко трябва да се отдаде надолу като граници и годишното заснемане съгласно този проект, който е национален проект обществено значение, нали, тази модернизация. Нашата задача е да освободим тази площа, тъй като сме предишни собственици. Пак казвам, тя вече е споменена предназначение, не представлява горска територия. Ние просто, за да не се губят финанс или както и да го кажете, тази гора трябва да бъде отсечена преди те да слезнат и да започнат да депонират отпадъци във връзка с този строеж на тази ЖП линия. Кой смисъл от кога се извършва и кога е разрешено това нещо? От кога не е вече ваша собственост? Смисъл как от кога? След като споменено предназначение, ние имаме някакъв срок, това е бързината, ние трябва да изчистим, да можем да вземем тази дървесина да бъде продадена, отсечена наголо и те вече да започнат да копаят там, където работят и да копаят тунели, там ще депонират земна маса. След като депонират земната маса... Но момент, само секунда, може ли? Извинете. Казахте, ние трябва да извозиме тази дървесина. Това означава, че тази дървесина отива в Държавно горско, така ли? Отива, да, тя е Държавно горско, да. Ама казвате, че терена вече не е ваш, но пък в Държавно горско отива материала. Терена не е наша, защото споменено предназначение, но нашата задача е да изчистим територията. Така и след това какво се случва с този материал? Отива в Държавно горско. Коя е фирмата, която в момента извършва сечта? Все пак, някаква фирма извършва. Да, разбира се. Експрес. 7-9, о, да. Не, Емил Караджов, така ли да го разбирам? Това или оправите? То няма много фирми с Ихтиман, които да работят, вие ги знаете, защото аз виждам, че това често правят репортажи тук, така се... Но, въпреки всичко. И за каква кубатура става въпрос? Колко кубически метър? Тя е прогнозна, съгласно нашите изчисления, нали, която е прогнозна, пак казвам. Така. Във всеки отдел, ти има таксационни писания, би трябвало да излезе тази кубатура, която по таксационни съгласно координатите, които са ни дадени от ЖП линията и съгласно тази площ, която е променено предназначение. Но вие не си спомняте колко кубически метра ли трябва да бъдат извозени? Вие не си ли спомняте? И какво получава фирмата от това? Кой следи и кой изпазва границите на сечта? Вие трудно си спомнихте, нали, местността, мястото, а сега... Но вие сте възложили тази задача, тази процедура на фирмата. Кой извършва... Вие сте възложили тази задача на фирмата. Абсолютно. Да. Еми, в такъв случай кой упражнява контрол на граници? Абсолютно. Държавното горско има тази площ и тези подотдели са ограничени докъде трябва да бъде точно пак спазени границите на това депо. Какво се случва с дървесината след като вече се намира в Държавно горско Ихтиман? Дървесината е наше право да се продаваме. Имате... Дали на физически лица, да, дали на юридически лица, това е наше право. А фирмата с какъв договор е с вас, изпълнител? Договор в момента за сеч. Договор за сеч. А бихте ли ни предоставили в малко по-късните часове самият договор и като цяло колко кубика трябва да се извозят тук и границите на всичко това, което аз виждам в момента? Може ли до един час или два, вие кажете дали е удобно за вас, да дойде в горското и да покажа всички документи относно тази сеч? Търг, конкурс, как избрахте фирмата? Ми съгласно наредбата, която ми дава право да извърши тази процедура. Но имаше ли такъв конкурс или търг или не? Каква наредба? Това е единствената фирма ли, която е проявила интерес? Наредбата ми дава право да избера фирма. Вие сте си я избрали?
разбира се, да избера без провеждане на открит конкурс, тъй като сроковете, които изискват жп линията, за да може да работят, те са много кратки и това налага самата наредба. Има такъв член 27 алинея 6, които може да е без конкурс да започва да завършва. А в какъв срок трябва да приключи обекта? 3 месеца. А сега? От кога е стартирал? Ами в момента, пак казвам, не съм в горското и не искам да давам такава, да не кажа технически грешна информация. Мога да ви кажа, като погледна документите, започна този месец, но точна дата по-скоро не искам да казвам, преди да съм си взял документите. А удобно ли ще бъде до един час да бъда в горското при вас, за да ме приемете и да покажете всички тези документи необходими? Да. Благодаря. Казвам, аз ще предупредя нашето предприятие, защото аз съм териториално поделение на Югозападно държавно предприятие. Трябва да бъдат уведомени какво се случва и по принцип, че някой иска интервю и така нататък. Разбира се. Добре. Защото скапа по телефона, такъв разпит кръстосан, малко неудобно. Ами, за да бъдем прозрачни, е редно, нали, да направим всичко това. Да, точно така. По-скоро, че в очи, колкото, нали, пак, хубаво. Аз не знам дали който обажда. Благодаря ви. До един час ще бъда в териториалното ви по горско стопанство в Ихтиман. Разбира се, ще ви покажа документите, ще ви покажа решението на изпълнителна агенция по горите, с което е променено предназначението на тази територия. Контурите на ЖП, на депата, които са. Съответно, аз съм си изпратила горки, които да гоничат това нещо. По какъв начин е изключен този договор и така нататък. Добре, благодаря ви. Всичко хубаво. И на вас, до скоро. Ето чухте коя е фирмата, която извършва сечта. Става въпрос за Експрес 79. Експрес 79. Сега ще проверим как е сключен договора. Възможно, реално, нормално ли е, без конкурс, без търг. Една и съща фирма, така казват местните хора. Една и съща фирма владее тук над горите в Ихтиманско. Сега ще проверим реално документите им.